Гонорея – симптоми на заболяването и начини на заразяване. Гонокукцията, гонорея, трипер е полово предавана болест, присъща единствено за човека. Проявява се главно с гнойно течение от уретрата, при мъжа и от сервикалния канал при жената, с възможност за засягане на аноректалната област, фарингса и очите. Предаването на инфекцията става от лица с клинично проявена, слабо изразена, или асимптоматична инфекция при полово, вагинално или анално сношение, а също и при орогенитален контакт. Класическата картина на острия гонококов уритрит не се среща толкова често. Последните 20 години се наблюдава промяна в клиничната симптоматика с преобладаване на по-достро протичане на инфекцията. Все повече в Европа се говори за новото лице на гонококовата инфекция с удължаване на инкубационния период, промяна в характера на секрета. Наблюдава се нарастваща частота на аноректалната локализация, асимптоматично протичане при мъжа и съчетаване на причинителя на заболяването с други микроорганизми.